погледате хора. Как да не се изказваме? Непрекъснато отговарям на въпросите ми. Следващия господин е свръх почерпен. Може даже да отиде в Пирогов да му се помогне. Толкова се е натряскал. Сътряска румъняска. Така е, професоре. Добре му го казахте. Този го изпратихме в Пирогов. Да включим следващия. Следващия зрител. Ало. Да. Стани водещ на господарния ефира. Следващия зрител, ако обичате. Ало, чувате ли ме? И той може да иде до Пирогов. И той се е напаралян към. Айде, и той е Пирогов. Професоре, напълни тази болница само с негови зрители. И той може да иде до Пирогов. И той се е напаралян към. И в следващите минути обаче професорът не случи на зрители. Следващия, заповядайте, слушам ви. Ало? Слушам ви. Има ли да искам да вземем мангалище? Следващия зрител, ако обичате. Много банално стана това вече. Голям си... Следващия зрител. Ало? Има ли други зрители, нормални, които да се обадят, защото последните двама-трима бяха освен мъртво пияни, така и много посторели? То нормални зрители има, а нормален водещ има ли? Да, искам да се обадя. Следващия зрител не може да се обади, защото ти познавам по гласа кой е номер на фанелката ти. Много ги мрази професора тия с тесните фланелки. Да, искам да се обадя. Следващия зрител не може да се обади, защото ти познавам по гласа кой е номер на фанелката ти. Заповядайте, още един-двама зрители и прекъсваме вече. Иванов? Следващия зрител, ако обичате. Последния следващ зрител. Ало? Следващия зрител, господа от апаратната. Има ли или няма? Да, заповядайте, слушам ви. Ало? Следващия зрител, ако обичате. Ало? Следващия зрител, ако обичате. Ало? Кръстев, това предаване всеки може да си каже думата. Особено ако думата е ало. Да, заповядайте, слушам ви. Ало? Следващия зрител, ако обичате. Ало? Следващия зрител, ако обичате. Ало? Игра на котка и мишки. Ама вие ще кажете кой е котарака и кои са мишките. Тие 3, 4, 5 човека, които се обадиха на последно. Вече по-настрани. Бяхте ми обещали една свирка да ми направите. Следващия зрител, ако обичате. Първо, ти нямаш свирка, за да ти прави някой свирка. Ти си без свирка. Господ те е наказал, понеже си много тъп, да нямаш свирка. И нито да можеш да свириш, нито някой да може да ти свири. Следващия... Кажете. Господин Вучков, обажда се Георги Петков от София. Господин Вучков, всяка събота съм редовен зрител на вашето предаване и искам да ви кажа, че правите много хубави свирки. Пирогов, отколкото в акушер-гинекологията. Слушам ви. Искам аз да попитам, така следа отдавна вашето предаване. Искам да попитам и аз сега. Вярно ли, че на всички жени по едно и също време идва мензи? Не знам кога им идва мензиса, но вие сте в много тежък... Но вие сте в много тежък мензис. Затворете телефона. Телефонистки. Господина е в тежък мензис. Пощадете го. Той е пример как и мъжа, когато е идиот, може да има мензис. Абе, не знам дали е идиот, но поне със сигурност не е бременен. Но вие сте в много тежък мензис. Затворете телефона. Телефонистки. Господина е в тежък мензис. Пощадете го. Той е пример как и мъжа, когато е идиот, може да има мензис.